Анбоксинг ще има на новото DJI Neo. Всичко ново от магазина. Титан, виж как му се махат. И отдолу. Капачка на камерата. Големи чулара си, какви са нещо много. Добре изглежда. На китайски нещо отпред. Unactivated. Unactivated, трябва да го активирам. Отпред екранчето и тук. 请先连接 DJI 你给我 Fly 嘞 App 激活飞机。请先连接 Робот. DJI Fly App。 Тихичък е между другото. Добре. Не го следите. Аз искам да го писам. Това е мега яко. Вау. Робот. Летящ робот. Изкуствен интелект. Идва и си каца. Ама чак, защото той е било на follow mode. Да, какво има? Circle, дрони, хеликс, бумеранг, сайклинг, Скинг. скинг, manual control. Излита и сега какво е? Джойстич. Стана нагоре, нормално. Нормална батерия. Два пъти като натиснеш се пават двигателите и като задържиш излита. Голям сладур, с екранче отпред, лидар, може с очила, може с всичко. Най-готиното е, че като пуснеш всичко и той просто застава и не мъртви. Я видиме, даже пише тук 8 метра в секунда пори. Лесничко се кара. Да, което не знам колко километра в час е. Я да го тестваме като рейндж. Доста добре се представя. Да, доста добре. Тук фаща. Да, чак красив полет с него. Трудно мога да изпълни човек. Но да си се повози така. Хубаво се вижда вътре. И може да... Компютъра го пази и от време на време да не се набие някъде. Ето, слуша, много е роботско движението. Може би трябва на ръчен режим, после както аватата се отключва с другия контролер. Иначе така движи се прилично бързо. Не ще. Кучето не слуша. Това, което е готово, може да му записваш от микрофона. Може да правиш влог, да ползваш микрофона на телефона, за да записваш. Искам да кажа нещо. Доста хубаво изолира. Да запиша микрофона. Ще правиш ли влогове, Туру? Здравейте, скъпи приятели. Къде тръгна? Добре, че дрона го следи. Открадна ми тротинетката, дръжте го! Ебам се! Гони, бе! И то бая газ си надава. Минава тук между дърветата. Следите точно. И доста добре си следи. И тук между дърветата се мушка, там картинката е мекичка, горе-долу. Роботчко е много хубаво.